koji sme ние. Македонски чеда, потомци на Македона Бога. Каде одиме? Одиме да го дотасаме крајот на светот. Нашето село е далеко от пътища. Вероятно е да са запазени старомакедонски думи. Така започна да събирам думи и съм събрал около 2000 думи. Един от моите дедовци е обесен 25-та година. Аз мога да ви го покажам на фото. Той е обесен от луѓето на Ванче Михайлов. По нашата фамилия беше забрането да се зборува за Македония и по македонски въпрос. Моята майка и моят татко не сака да, кога ние со моят брат бехме мали деца, не сака да се зборува за Македония. Ама ни збор и никой не е зборувал. Това съм я в правоударение. И аз съм бил, може би, 10 годишен, кога за пръв път чух збор от Македония. Потова, когато да изгоните македонските учители, дойдоха български учители, ама от Кайдуна горе. Нали, луѓе като луѓе, нищо лошо не мога да речам за тия луѓе, но според с учениците от по-горните отделения и аз дадох уши, заслушах се и тогава за пръв път съм чул дека постои. Я не знаех дали постои, но има Македония, има нещо, що е различно от България. Що вие знаете, во нашите училища първото нещо, що учиме, това е: аз съм българче, обичам нашите планини зелени, българин да се наричам, първа радост е за мен. И от един път човек чуе, че има нещо различно. И може би оттам има такъв подтик да се интересирам от тия проблеми. Имахме в Пиринска Македония баба Ванга, сите я знаете. Она можеше да каже нещо. И аз не смеям да прогнозирам, защо, как да ви кажа, проблемите са много сериозни, но верувам дека македонското чувство у много луѓе во Пиринска Македония останува. Не бива да има заблуждение. Има много македонци, кои сметат себе си за българи. Потоа има един много голям процент неутрални луѓе. А се смени нещо, а са си сменили позиция, националност и се. Но има много паметни македонци в Пиринска Македония, кои много здраво държат на македонската си припадност. Не може да има граници. Мора да речем и тоа што, например, овде тия дни, ние исто така видехме дека нема граници. Питно е тоа, че, например, тия девојчиња и тие момчиња што пеа помаците кои беа, тие са на границата меѓу Македонија и по-скоро Тракија. И трябва да ви, нали, вероятно сите вие видохте дека и това се чувства во самите песни, во самите песни. Во се се чувства.
колку бе сите луѓе весели, колку беше пријатно и треба да благодарим на организаторите на тие среди. Ние установихме контакт, јас од егејските македонци познавах само Павлос Оскополос и Пецта. Сега се запознах со многу други луѓе од егејските македонци, со македонците од Албанија установивме добри контакти и мислам дека ова е многу полезно. И уште повеќе мислам дека тоа е така директно во европскиот концепт за контакт меѓу луѓето. Верно е дека тука станува збор само за луѓе македонци од различните делови на Македонија. Јас мислам дека понатаму тоа ќе стане меѓу различните етноси на Балканскиот полуостров и тоа може да донесе само добро. Надевам се, ништо лошо, само добро.